Увеличение на минималната работна заплата с 100 лева до края на 2020 година. Това поискаха от служебното правителство КНСБ. Още за техните искания вижте в следващия репортаж. Искаме час по-скоро да видим ревизия на тригодишната бюджетна прогноза. Тази, която 2018-2020 година заложи замразяване на минималната работна заплата. Ние смятаме, че постиженията до момента, които има на кабинета Борисов, втория му кабинет, специално за минималната работна заплата, трябва да бъдат продължени, а не да бъдат замразени. Наистина, за трите години, или по-скоро за 15-та, 16-та и 17-та, като увеличение имам предвид, минималната работна заплата се увеличи 120 лева. И пак е 230 евро, обаче и най-малката в целия Европейски съюз. Припомням ви, че от началото на тази година Румъния увеличи своята минимална заплата на 317, ще сбъркам, тъй като леята плава, мисля, че е около 317 евро. Така че както и да сме увеличавали, благодарение на общите усилия наистина и нашия натиск, това число, трябва да продължи това увеличение, защото сме пак последни и то доста последни. Пред нас е и Македония, и Сърбия, за които не говорим. Така че това задължително, уважаеми колеги, ревизия на тригодишната бюджетна прогноза и естествено подготовка на новия бюджет. Знаете, че от 19 януари стартира бюджетната процедура за 2018 година. В тези 3-4 месеца, докато управлява служебния кабинет, много от ключовите решения ще бъдат взети. Първо в Министерство на финансите, второ в ключови министерства, които определят разходни стандарти, разходни тавани, после това разходни стандарти единни, от които после ще стигнем до парите за образование и здравеопазване и култура. Тя там минават първо. Те се определят до края на април. Тогава се определят единните разходни стандарти, след което правим сметките и викаме има ли пари за средното образование повече или няма. Ама сега са взети, сега ще се вземат след следващите месеци. Това казвам, че сега имаме времето в тристранния съвет всички тези неща да бъдат внесени и да коментираме какво искаме ние и какво може. Чухте някои от исканията на синдикатите, но доколко са реалистични те и доколко ще бъдат одобрени при евентуални предстоящи преговори с служебния кабинет. Това ще коментираме с Димитър Бранков, който е заместник-председател на Българската стопанска камара и Васил Тодоров, главен секретар на Българската търговско-промишлена палата. Здравейте! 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 Необходими и нужни ли са тези искания или са чиста форма на популизъм? Сега, ако питате колегите от синдикатите, те ще ви дадат много доводи, че са разумни. Според нас дебата за 3-годишната бюджетна прогноза трябваше да се състои в НСТС още февруари месец или може би края на април по-скоро миналата година, 2016. Тъй като тогава, знаете, ежегодно, горе-долу по това време, се актуализират основните бюджетни параметри и макроикономически очаквания. Включително параметри като минимална работна заплата и редица други показатели. Тогава работодателските организации, всички вкупом, поискахме обсъждане на бюджетната прогноза в НСТС, тъй като това е и задължение на всяко едно правителство. Тогава синдикатите ни подкрепиха. Сега виждам, че излизат със същото искане, вече сега за 2017 година. Как се обясняват точно в този момент, че искат подобно? Излезе това искане и това да се преразгледат. Или ако все пак влизам в техните аргументи, смисъл не в техните аргументи, а в техните искания, те всъщност какво искат? Тъй като в сегашната бюджетна прогноза минималната работна заплата от 460 лева е застопорена за следващите 3 години, т.е. 17-18-19. Не се предвижда увеличение. Те очевидно искат дебат по повод на макропрогнозата и бюджетната рамка за следващите 3 години, нейната актуализация, така че да постигнат по-голям ръст. А ние вече имаме ръст спрямо предишното ниво от над 9%, т.е. средногодишно по 3% ще има ръст така или иначе. Добре, винаги говорим за увеличение на минималната работна заплата, обаче има ли пари, откъде могат да дойдат, те един голям въпрос и как това ще се отрази на работодателите? Ние също сме готови за дебат по минималната работна заплата, но не по отношение на ръста, а по отношение на механизма за нейното определение. За да избегнем точно тези въпроси, които са идентични и се въртят всяка година, в края на годината, когато се разглежда държавния Какво бюджет. Какво искате да се дебатира по механизма? Искаме конкретни критерии, фактори, база на която да се стъпи и която да изключи тези предложения 10 лева, 50 лева, 100 лева, 150 лева, които изобщо не стъпват на никаква икономическа основа. След като няма икономическа основа, няма обосновка защо трябва работодателя да плаща това увеличение, оттам нататък дебата става много труден.
какви са критериите, които ние считаме. Синдикатите искат критерии, свързани с социалната база, линия на бедност и така нататък. Ние заставяме на позицията, че работната заплата е функция от престирания труд. И основният показател, това е производителността на труда. Сравняваме производителността на труда, ръста за последните години, сравняваме ръста на минималната работна заплата и виждаме, че тя нараства с много по-големи темпове. Реалистично колко трябва да бъде според вас минималната заплата? Щом тя темповете, с които расте в момента, я, така се каже, изпреварват. Колегата много точно спомена някои от показателите. Това, по което постигнахме консенсус, нали, да стъпим на това с синдикатите, в това число и предишното правителство, предполагам и сегашното служебно и бъдещото коалиционно, ако то по някакъв начин се сформира в съответните срокове, ще застанат за тази позиция. Това е прилагането на факторите, които са споменати в Конвенция 131 на Международната организация на труда. Там са точно част от показателите, които вече бяха казани. Една част са социални, една част са икономически. Към икономическите само ще прибава ръста на цените. Той и от социална гледна точка може да се гледа, но и забележете е много важно заетостта. Необходимостта от поддържане на високо ниво на заетост, тъй като абсолютно е доказано в световната практика, в различни държави, при различни условия, в различни икономически модели теоретични, че един необоснован висок ръст на минималната работна заплата води до безработица в райони, в които са в икономическа депресия с високо ниво, така иначе на безработица. Ако погледнете картата по общини на Република България на общините с висока безработица, ще видите, че това е голям проблем. Ако ние в София не го чувстваме така на битово ниво, говоря като заетост, като заплащане в такива контрасти, каквито имаме в останалата част на страната, само така спомнете Североизточна България, Северозападна България, където има нива на безработица в някои общини по 40-60%. Докато средното ниво за страната в момента е около 7,5-8%. Аз тук съм донесъл една графика, тя не може да бъде видяна, но не знам. Ще се опитам да... Значи това са 7 криви на най-бързо през последните 10 или повече от 2000-та година са там числата. Най-бързо растява минималната работна заплата. С най-малък темп е нараствала заетостта в страната. Производителността е някъде по средата, така че ние имаме така или иначе много силен ръст на минималната работна заплата. Сравнение... Този силен ръст, за който вие говорите, всъщност затруднява ли по някакъв начин икономиката? Вие казвате, че той е несъразмерно висок, вижте, макар и минимален. Да, средно можем да говорим, но ние имаме различна икономика, различни общини, различни сектори, различни длъжности. Значи, необоснования ръст на минималната заплата, много кратко, за да не отнем възможността на колегата Тодоров, влияе върху нископлатения труд, т.е. нископвалифициран, необразовани хора. Влияе върху общини с висока безработица, влияе върху сектори с ниско заплащане и ниска производителност, които са търговия, услуги, частично строителство. Там също имаме нива на заплащане, близки до минималното заплащане за редица длъжности, разбира се, говоря. Неравностойните групи на пазара на труда, младежи, на жени, които се връщат повторно на пазара на труда. Всички те са повлияни от този ръст и невъзможността да си намерят работа, говоря не толкова тук в София, а в регионите, където имаме стагнация. Добре, ако е толкова много важна стъпката, с която ще се увеличава и дали ще се увеличава минималната работна заплата в страната заради тези негативни ефекти, които могат да се случат и които вие изброихте, как се правят обсъжданията и преговорите и с бизнеса, и с държавата, и въобще как се изчислява, че трябва с 100 лева се вдигне до 2020 година, а не да речем с по-малък процент? Това е много важен момент. Откъде изниква тази... Това е проблема, няма формула. Ако ги попитате синдикатите, те са дали предложението, те да ви кажат как са го направили това изчисление. Имаше няма много обяснение. Сложни сметки, които бяха обвързани с някакви европейски стандарти. Дебатите би... няма такива формули, които те да извеждат и които да защитават. Точно това искаме да направим такава формула. Между другото, държавата подкрепя това нещо, защото тази конфронтация при дебата, точно така е постигането на някакви консенсусни критерии, защото тази конфронтация, която се наблюдава и това неизяснено положение с ръста на минималната работна заплата, всъщност доста спъва социалния диалог. Така че нашата идея е да предвижим нещата точно в тази посока. И ако погледнете програмата на новия социален министър,
точно това е залегнало в, като основен приоритет. Определение на механизъм за минималната работна заплата, който да намали, поне така да стесни дебата и точно тези конкретни въпроси, защо, как се увеличава или защо се задържа, да има отговор на тези въпроси. Това, което споменават синдикатите в исканията си, всъщност една от причините да искат това увеличение с 100 лева, че минималната работна заплата в България всъщност е най-ниската в Европа. Това за вас стойностен аргумент ли е и защо е толкова ниска минималната работна заплата в България? Значи тук има един много така, не винаги, но много, много грешен извод, че работодателите нямат интерес или не искат да се увеличава работната заплата като цяло или пък в частност минималната работна заплата. Напротив, всеки един работодател, който иска предприятието му да се развива, има интерес да осигури един така сериозен, стабилен жизнен стандарт на своите работници и служители, защото това влияе пряко върху мотивацията. Но това зависи вече от финансовите резултати на самите компании. Ако погледнете българските компании, това са микро, малки предприятия, средните и големите са много така ограничени като брой. Няма как да го сравняваме с една румънска икономика, която е в пъти по-голяма като мащаб. Така че зависи от конкретната среда. Но погрешно е виждането, че работодателите не искат да се увеличават заплатите на техните работници и служители. Напротив, и ако погледнете годините, те не са десетилетия на икономически растеж, когато имаше по-сериозни така стъпки, тогава действително доста сериозно се увеличаваше, говоря с 2008 година, доста сериозно се увеличаваше работните заплати, имаше голяма конкуренция. Хората си избираха позиции в различни компании и това всъщност мотивираше и караше работодателите. Има случаи, по два пъти са вдигани работните заплати в някои предприятия. Така че работодателите имат това нещо, но имат като така визия и желание за това нещо, но го съобразяват с финансовите възможности на своите компании. Добре, по-добра стратегия ли е всяка година да искаме нови и нови увеличения или пък тази стъпка да се правят някакви планове, в които заплатата се покачва в рамките на 3 години или е по-добре да имаме дългосрочна стратегия за това какво трябва да се случи, какви ще бъдат ефектите в дългосрочен план, как ще се отрази на бизнеса и всички да са съгласни около нея? Вижте, два са всъщност въпросите, по които искам да взема отношение. Това, което споменахте, сравнението с другите страни и механизъм, по който да кажем, че не успяхме да направим кой знае колко много миналата година. И тук бих поставил по-скоро топката в ритна, с извинение за думичката, в полето на предишното правителство. Тъй като и работодателските организации, и синдикатите представиха на масата на експертната работна група своите предложения. Включително работодателските организации стигнахме така до едно по-общо виждане за механизма, какви показатели да отразиме тази конвенция 131 при определяне на механизма. С някои отклонения. Сега, примерно, аз категорично не съм съгласен с тезата на някои колеги от работодателските организации, че ние трябва да вървим към договаряне на минималната заплата, след което по браншови длъжности, след което правителството да узакони тези договорки. По много причини. Първо, ние сме малка страна с малък пазар на труда и няма как да фрагментираме пазара на труда на десетки хиляди, да не казвам, но хиляди ставки по длъжности и по сектори, които ще внесат дисонанс и фрагментация на пазара на труда и заплащането. Сега, много важно е тези показатели, които споменахме, по тях да постигнем консенсус. Предишното правителство, за съжаление, забави дебата по тази тема. Някъде от май месец бяха готови. Защо според вас? Това е един от важните въпроси. Сега, не ги обвинявам в нищо, искам да ме разберете правилно. Първо имаше рокади, знаете, смени се социалния министър. Това вероятно също така е допринесло за забавянето. Но инициативата на правителството беше да ни свика на експертно ниво и да ускори работата по създаване на този механизъм. Още повече, че това е така речената специфична препоръка на Европейската комисия. Това не зависи само от нашите, така да се каже, намерения. И много кратък коментар по сравнението с другите страни. Сега, ако се без съмнение не бива така в откровен текст да говорим, т.е. следва да говорим, че действително заплатите са ниски в България. Заплата от 460 лева в това число, взета като нетна, тя е някъде 80% по-надолу, очевидно не е достатъчно за издръжка и на работника, и на семейството. Ако той е още по-голямо от един работник, няма как да разчитате на минималната заплата. Този случай. Значи, в този смисъл се намесва социалното подпомагане. Това, между другото, е споменато в тази конвенция 131. Но по-важният въпрос е производителността на труда. Ние сме с най-ниска минимална и средна работна заплата. Тоест,
произвеждаме да, най-малко. Да, сравнение с Румъния. Значи, следващата да най-ниска заплата и средна и минимална е Румъния в Европейския съюз. Но румънската производителност на труда, средно говоря, е с над 20% по-висока от българската. Ако имам числа тук... Може би, защото прага на бедност е много близо до тази минимална работна заплата. Прага на бедност... Малко над 300 лева, 315. Прага на бедност, 14. По-скоро линията на бедност, така както беше коригирано предишното правителство, увеличена, в момента е 314 лева, беше 300 лева. Около 360-380 беше миналата година нетната минимална заплата. Тя винаги изпреварва нетната, това, което чисто получавате. И още един много важен фактор, който го забравят колегите от синдикатите. Средната брутна минимална заплата, която се изплаща в България, зависи от така речения клас прослужено време. А той средно за икономиката е някъде около 10-12% над изплащаното възнаграждение. Дали е средно, дали е минимално, нали, ако говорим за минимално, значи минималната брутна средна е някъде над 500, в момента не е 460, а около 510-515 лева средно за страната. Отделно колегата спомена, различни са условията. Ние сравняваме с Румъния, но Румъния има гъвкава валутна политика. Ние сме валутен борд и това, което може да постигне румънската икономика като ниво на ръст, като ниво на инвестиции, среда, регулатория, е много по-добро от това, което имаме в България. Един последен въпрос, бърз отговор. Популистко ли беше изцяло това решение? Тоест, готвим се за избори и за това има такива искания. И според възможно вас ли е наистина отново да видим политика в следващите години и заплатите да се увеличи с близо 100 лева? Считаме, че подобно предложение няма как да се реализира, но е нормално да се постави така от синдикатите, тъй като има спяна на правителството. Ние също сме подготвили наше предложение и също ще ги представим пред новото правителство. Това е естествен процес да се правят предложения, когато има спяна в изпълнителната власт. Но самото предложение не е реалистично. Много ви благодаря за това участие. Благодарим ви. Какво обаче сега се случи с искането на американските синдикати за увеличаване на почасовата ставка? Колеги, има ли развитие по този случай? Криси тук в... Да, разбира се. Знаете, миналата година приключи с мащабни протести. Тук в Америка средното минимално заплащане за цялата страна средно е $7.25 на час. Това всъщност за много хора се оказва крайно недостатъчно. Най-често минимално платени тук са персонал в заведенията за бързо хранене, както и обслужващия персонал в държавните институции. В последните години много често се стигна и до протести, които целяха повишаването на минималното заплащане. На последния голям такъв бяхме свидетели преди Нова година. В него се включиха десетки хиляди работници в цялата страна. Слоганът тогава беше Fight for 15 или борба за вдигане на минималната почасова ставка на $15 на час. Градския съвет на втория по големина град в Америка, Лос-Анджелес, гласува за увеличение на минималното заплащане до 2020 година. Предложението бе прието с мнозинство от 14 на 1 гласа. В момента минималната заплата в града на ангелите е $9 на час. Минималното възнаграждение от $15 на час е мечтата на много американци. Нью-Йорк вдигна минималната работна заплата на хората, заети в ресторантите за бързо хранене на $15 на час. Увеличението обаче ще стане поетапно и реално хората ще видят тази цифра на чековете си след 3 години. Така Нью-Йорк стана първият щат, който въведе такава висока ставка. До сега заплащането в Нью-Йорк за тези позиции беше $8.75 на час. През юли 2016 година кметът на Чикаго Раме Манело обяви, че минималната ставка във ветровитият град е $10.50 на час. Очаква се през 2019 година минималното възнаграждение в Чикаго да достигне $13 на час. Минималната ставка във всеки един щат получават предимно хората, които работят в сферата на обслужването, като служители в ресторанти за бързо хранене, санитари, детегледачи и тези, които разхождат кучетата, професия, която в големите градове на Америка е много широко практикувана. В страната на неограничените възможности се наблюдава тенденция за налични свободни работни места, но много хора предпочитат да се опитат да намерят нещо по-добре платено, отколкото да започнат работа на минимална ставка. В кандидат-президентската си кампания Доналд Тръмп също се изказа в полза на това минималната ставка да бъде увеличена на федерално ниво. Минималното заплащане трябва да се вдигне. Ако ще да е на $10, но трябва да се вдигне. Но си мисля, че щатите самостоятелно трябва да определят това. За пример, аз живея в Нью-Йорк. Много е скъпо в Нью-Йорк. И хот-дог не можеш да си купиш с тези пари. Отиваш в друг щат и там не е скъпо изобщо.
Това поставя Нью-Йорк в лоша позиция, защото цели компании се изнасят. Случват се такива работи, но трябва да се погрижим за хората. Това, което чухме преди малко от Доналд Тръмп, обаче не е това, което милиардера си мислеше през цялата негова предизборна кампания. Всъщност това той си смени мнението за минималната ставка няколко пъти. Първоначално каза, че тя е дори висока и се очуди как може да е толкова висока. После каза, че ще я вдигне. Че всъщност, после каза, че няма да пари да я вдигне. И накрая вече каза, че абсолютно всеки щат трябва да решава сам за себе си. И наистина тук във всеки щат ставката е различна, но и цената на живот е различна, така че общо взето критериите, условията се припокриват. В крайна сметка, за сега положението с вдигане на минималната ставка в държавата е така в висяща позиция. Това, което знаем категорично е, че през 2016 година бяха гласувани и одобрени, беше гласувано и одобрено повишаването на минималното заплащане в 7 щата, 18 града, което ще повиши заплащането на над 12 милиона работници. Как ще се случи това? Дали то ще стане на федерално ниво с финансиране от държавата или всеки щат ще даде допълнителен бюджет за това? За сега не е ясно. Очакваме да видим в каква посока ще се развият нещата и какъв ход ще даде администрацията на Доналд Тръмп. Останете с жива връзка.